Добре дошли в естетична клиника Smart Derm. Вашето място за най-висококачествени и иновативни процедури за подмладяване и разкрасяване в град Кърджали. Днес ще ви представим най-новата технология, която е революционна в безоперативното стягане на кожата, а именно Morpheus на InMold. Здравейте! Здравейте! С какво да бъда полезна за вас? Имам запазен час за процедура с Morpheus. Да, заповядайте, доктор Ахмед ви очаква. Благодаря. Чувала съм страхотни неща за процедурата Morpheus и нямам търпение да я пробвам. Имам някои бръчици и отпусната кожа по лицето, които искам да оправя, но без да използвам пластична хирургия или други крайности. Избрах Smart Derm, защото са известни с високото си ниво на работа и качествените си процедури. Здравейте! Здравейте! Добре дошла. Разбрах, че искате да си направите процедура Morpheus 8. Готова ли сте? Да, благодаря. Може ли да ми разкажете малко повече за процедурата? Разбира се, Morpheus 8 е най-модерната и ефективна технология за ремоделиране на кожата. Апарата използва фракционирана радиочестотна енергия, като един от ефектите е контролирано затопляне на кожата, като в последствие се образува нов колаген и еластин. Процедурата е относително безболезнена, без сериозен възстановителен период и можете веднага да се върнете към активностите си. За оптимални резултати са нужни 3-4 процедури с интервал между тях 1 месец. От известно време проучвахме Morpheus 8 и установихме, че тази технология е бъдещето на безоперативното подмладяване. Тя е толкова иновативна и ефективна, че резултатите са съпоставими с тези от лифтинг операция, но без рисковете и възстановителният период е по-кратък. Клиниката беше сертифицирана за работа с апарата и вече имаме няколко пациента, които успешно се подложиха на процедурата. Morpheus 8 е моята тайна рецепта в борбата с остаряването. Сега ще почистим кожата, след това ще нанесем анестетичен крем, за да бъде по-комфортна процедурата. Усещам леко изтръпване. Това нормално ли е? Да, готови сме. Започваме след няколко минути. Докато действа кремът, ще настроя параметрите на апарата според вашия тип кожа и зоните, които ще третираме. Доктор Ахмед винаги отделя специално внимание да персонализира всяка процедура, за да постигне най-добри резултати. Използва специален софтуер, за да изчисли точните настройки за проникване на радиочестотната енергия, които ще са най-безопасни и ефективни за конкретния пациент. И така, започваме. Ще усещате топлина и леко боцкане, но нищо болезнено. Morpheus оставя радиочестотна енергия на импулси чрез микроигли, които проникват дълбочина до 4 мм и третират прецизно различните слоеве на кожата. Да, усещам приятна топлина. До сега процедурата е много комфортна. Morpheus 8 действа двойно. От една страна затопля дермата, за да стегне отпуснатите влакна на колагена и еластина, а от друга стимулира фибробластите да произвеждат нови колагенови и еластинови нишки. Това запъла бръчките отвътре, изглажда кожата, свива порите и изравнява тена. Резултатите са видими още след първата процедура, но пълният ефект се развива в рамките на 3 месеца. Morpheus 8 има и други показания. С него успешно се повлияват белези от акне, разширени пори, неравномерен тен, стрии и целулит. Може да се използва и за редукция на локални масни депа. Готови сме с процедурата, сега ще нанеса хидратиращ и успокояващ крем. Чудесно, вече усещам кожата си по-опъната и стегната. Само след 30 минути процедура с Morpheus, лицето на пациента вече изглежда видимо по-стегнато, светло и ревитализирано, а тя е възхитена. Усещам си кожата по-стегната и по-сияйна. Ако това е ефекта след първата процедура, нямам търпение да видя след следващите. Използвала съм какви ли не серуми и кремове, но нищо не може да се сравни с ефекта на Morpheus. Най-после имам решение, което наистина работи, без да се подлагам на операции. Чувствам се наистина прекрасно. Ще се видим след 3 седмици за следващата процедура, а
до тогава вие ще се грижите за кожата с тези средства, ще я хидратирате и ще използвате слънчева защита. Благодаря, ще следвам инструкциите ви. Радвам се, че си направих Morpheus. Довиждане! В Smart Derm вярваме, че всеки заслужава най-доброто за своята кожа, без компромиси и рискове. С иновативни технологии като Morpheus, ние помагаме на хората да изглеждат и да се чувстват прекрасно, независимо от възрастта. Нашата мисия е да предоставяме експертни, персонализирани и ефективни естетични решения, които носят максимални резултати и удовлетворение. Процедурата Morpheus 8 може да се комбинира успешно с инжектиране на различни мезококтейли и скин бустери, но в определена последователност. Ако и вие желаете да върнете младостта и красотата на кожата си без скалпел, заповядайте в Smart Derm за консултация. Ще се радваме да обсъдим как Morpheus 8 може да ви помогне да постигнете своите естетични цели. Обадете ни се още днес, за да назначим консултация. До скоро!